От днес до 27 април в Интерекспо център София се провежда най-голямата в България изложба за дървообработване и мебелно производство Техномебел. Представени са от сушилните камери до прецизните инструменти за финна обработка. Мебелистите ще видят нови модели циркуляри, фрези, шлайф машини и за първи път в България двулентов банцик за листене с вертикално разположени глави. Експозицията е спъстрена с плотове, фурнири, десетки видове детайли и обков за мебели, вратички, крака, модулни системи, плъзгащи механизми. Освен че имат дълъг живот и се монтират лесно, те пестят пространство и повишават удобствата на мебелите. За първи път паралелно с Техномебел ще се проведе и изложението "Светът на мебелите". Производители и търговци от бранша предлагат варианти за обзавеждане на дома, офиса, хотела или градината. Двете изложения са отворени всеки ден от 10 до 19 часа, а в петък до 15 часа. Вход свободен след 5 следобед. Булевард Цариградско шосе 147.